хориска, ще ви подаде такъв фенер, за да го пуснете в небето символично и с това да дадем начало на ледената парзалка. Насам дечицата, сам госпожа Кметицата е тук до мен, този фенер е за нея. И също така искам да поканя и дечицата от... Вижте колко е красиво! Аплодисменти! Благодарим на госпожа Янакиева. Ледената ни парзалка вече е открита. А сега ще влезат и децата от Москитарите.